Настане вечер, месец изгрее, звезди обсипят свода небесен, гора зашуми, вятър повее, Балканът пее хайдушка песен. И в днешно време имаме нужда от примера на личности като Ботев. 161 години от рождението на бележития българин отбелязахме с поднасене на венци и цветя пред бюст паметника на поета в Морската градина. Видни общественици и много бургазлии присъстваха на тържествения ритуал. За вас какво олицетворява Ботев? Ботев е един от символите на българската нация и днескашния повод, по който се събра бургаската общественост, мисля, че доказва достатъчно колко силен е българина. Ботев е един велик човек, поет и революционер. Мислите ли, че още има тази сила на духа в българина? Винаги има сила на духа и именно заради личности като Христо Ботев, българина е такъв националист и сме толкова силно привързани към страната си, защото имаме примери, от които да се учим като него. Българите и ние като нация сме силен народ и устояваме на всички изпитания, включително и на съвременните изпитания на живота.